Опичко, бълата не кине. 2,5 метра морина до нога. 2,5 метра морина до нога. Окурат. Отпага ти. Бегай натаму, бегай. Бегай лево, лево бегай в гужвата. Огромна е опичко, бълата не. На нога ми помина, морина. Морина. Ама огромна не сте видели толкова, е. My friend, Morena! Много лоса! Някоя вида ми се смързна яйца, е! Да, али знае да нападе!